Малко са местата по света, където кулинарните изкушения дебнат така на гъсто, както е във Виена. Това, разбира се, е в резултат на многовековната история на града, като столица на една огромна империя, в чието граници през средновековието слънцето никога не залязвало. С течение на времето владенията на Хабсбургите стават все по-малки, а след Първата световна война Австрия е окастрена до днешните си размери. За гастрономическите традиции това обаче не се оказва никаква пречка. Може дори да се твърди, че смаляването на територията отваря нови врати за чужди влияния. Така се стига до там, че днес в австрийската столица можете да откриете специалитети от кухните на цял свят. От Япония на изток до Чили на запад, от Капщат на юг до Шпицберген на север. Споменавали сме го и друг път, че виенските сладкари са едни от най-добрите в света. Достатъчно е човек да мине покрай някоя пекарна или сладкарница, която там естествено не се нарича високопарно виенска, и да вдъхне аромата на прясно изпечените деликатеси, за да се убеди в правотата на това твърдение. Майстролъкът на виенските майстори се състои в това, че още преди векове са възприели влиянията на заобикалящите ги народи, били в един или друг период част от Австро-Унгарската империя. За точно един такъв пример искам да ви разкажа в днешното предаване. Става дума за прочутата торта Естерхази, измислена в самото начало на 20 век, когато империята на Франц Йозеф е вече в своя залез. В европейската история този период е известен и като Fin de siècle, което може да се преведе най-буквално като края на века или в най-попреносен смисъл като края на една епоха, краят на големите монархии и началото на огромните социално-икономически и политически промени, разтърсили стария континент. Това са последните години на бляскавата аристокрация, на изисканите маниери, на големите кулинарни пиршества, след които идва ред на буржуазната и пролетарската кухня. Тортата Естерхази е кръстена на един от най-значимите представители на прочутия унгарски род. Паул III Антон, княз Естерхази де Галанта, е роден през 1786 и умира преди 155 години на 21 май 1866 година. Още съвсем млад постъпва на дипломатическа служба и до 1842 представлява Австро-Унгария като посланник към британския престол. 6 години по-късно, по време на Мартинската революция, той е изправен пред голяма дилема. От една страна са стремежите на неговите унгарски сънародници за повече независимост, а от друга верността към австрийския суверен, австрийския император. В края на краищата князът застава на страната на Виена и се отказва от всички постове, които до тогава заема в Унгария. Кръстената на него торта е сътворена от забравен вече унгарски сладкар в Будапеща, но много скоро се пренася и във Виена. В своята същност тя се състои от няколко пласта маслен крем между тънки бисквитени платове, а отгоре има бяла захарна глазура, украсена с шоколад и захаросани плодове. Ръбът пък е покрит с карамелизирани и натрошени ядки. За направата й ще са ви нужни белтъци и отделно жълтъци, пудра захар, лимонена кора, бадеми, брашно, мляко, шушулка, ванилия, малко вишновка, много масло, мармалад от кайси, какао, захарна глазура и малко ром. От разбитите с захар белтъци, брашното и начуканите на ситно бадеми се прави леко тесто, от което се изпичат 5-6 тънки блата. С останалите съставки се приготвя кремът, който се разпределя между блатовете. Подробна рецепта ще намерите в интернет и добрите кулинарни книги, но и не имайте предвид, че тази торта е доста тежичка, както в буквалния, така и в преносния смисъл. Можете да олекотите малко, ако заместите част от маслото, по рецепта става дума за 300 грама все пак, с кокосово масло. Да се върнем сега за малко на рода Естерхази, защото той е дал своя отпечатък не само върху историята на Австро-Унгария, но и върху кулинарните традиции. Известно е, че редица представители на фамилията, освен че са били дипломати, военни стратези и богати земевладелци, са имали специално отношение към храната. Затова името Естерхази носи не само тортата, но и други специалитети. Шницел ала Естерхази или говеждо печено ала Естерхази, например.